Здравейте, приятели! Днес с нея, Янита, ще правим челендж с водата. Играя се, като тя ще ми задава въпроси за нея и аз, ако ни отговоря правилно, ме потапя в тази вода, която е... Хладка. Хладка, да. И имам кърпа за всеки случай, защото... Много ще я давим. Тя не знае нищо за мен. Нищо, че се познаваме от малки деца. Нека да започнем. Така. На колко години съм? На 11. Да. Коя ми е любимата торта? Това става на въпрос. Бананова, шоколад, ванилия. Шоколадова. Не! Тук да оставих сама. Да, знам. Ама трябва повече, не. Добре. Такова, да знаете, че ще я разделим на две части. После ще питам въпроси нея. Да. И тя ще ме... Аз ще я тупа. Да. Да. Коя ми е любимата марка кола? BMW? Не, Ауди. Последен, Ауди. Ауди? Добре, да. Да. Какъв цвят ми беше старата коса? Кафя. Рус. Не. И пак те оставих сама. Трябва по-силно. Не се играе така. Добре, айде, ще потапям жестоко. Кой цвят ми е любимия? Черно. Синьо. Синьо. Да се право после не трябва да се къпа. Тя ще ме изкъпи. Синьо е любимият цвят. Добре. Дай, че имаш точно 60 минути. 60 секунди. Колко килограма съм? Той го знаеш. 30. И колко бе? 36. Колко 36 бе? Да, 36. С мене ще достигнеш още. Ще колко си? Ами да го знам. Давай бързо, така. Имаш 20 секунди. Кое ми е любимото скрънче? Последен въпрос. Това? Не. Как? Не. Оказва се, че знаеш само коя ми е любимата кола. Не.